Здравейте! Днес ще ви покажа как да си рутнете девайса. И извинявам се, ако някой гледа миналия клип, където го бях качил, он го изтрих, защото не беше хубав. Той по-подробно ще ви го опишам, защото там ползвахме само Root Texture Basic. Само да така. Влизате първо в Google Chrome. С този линк влизате, но аз ще сложа линк в описанието към тази страница в интернет. За да го рутнете, цъкате тук, рутнете на картинката. Вие видяхте. Така, както знаете, замяна на файла. За мен е замяна на файла. Rodgenius. Аз исках да паузна клипа, но няма да стане. Няма опция тук. Така. Ще тегли още малко. Цъкате на него, Rodgenius. Ето го, това човече, инсталирате го, но аз няма да го инсталирам, защото моето вече е инсталирано. То ще ви дойде с Skin Root, коронката дето е, и другото човече. Влизате в човечето. Така. Тук се зареждам. Но още не се рутва. Цъкате ето това root. И ви се рутва. До 30% трябва да стигне. Или до 15%. Не знам. Тук ми ги сканират, нещата, които и 100%. Ето това тикче ще ви излезне. Рутнати сте вече. В Google Play си теглите Root Checker Basic. Това е от миналия епизода. Не епизод. Ще покажа после. Там. Пишете root, така. И теглите, някои може би го знаят, Root Checker. Влизате в него. И ето ви го. Ще ви питат дали да го рутнете това приложение. Вие отговаряте вдясно да. Verify root status. Девайс Lenovo A5500-H, Android версия 4.4.2. Verify root. Ето сега. Ви пита дали да го рутнете, чекате Allow и вече вашия девайс е рутнат. Сега за скринкаст, за скрин рекордера влизате пак. Пишете REC с малки букви и така REC. Ето на тая камерка си пише какво да напишете. Теглите го и